Истински средновековен замък се издига близо до Созопол по пътя за село Равадиново. Кой е господарят на замъка и как живеят благородниците в него, разказват Мария Цънцарова и Стефан Тодоров. По хората разбира, че има много работа по замъка. Щом все още гостите му имат въпроси, значи не е изпълнил мисията си до край, разказва ни Георги Тумполов. Шедьовърът му ще е напълно завършен едва когато всеки, който го зърне, онемее. Това е той, бивш шампион по класическа борба, бивш шеф на първа част на полиция в Созопол, сега бизнесмен с противоречива репутация в града. И както подхожда на собственик на замък, той е рицар-тамплиер. Преди 16 години Георги сам разчиства сметището, върху което днес се издига величественият замък, влюбен във вятъра. Показва ни всяко кътче от него, но е категоричен. Пред камерата ни няма да говори, защото си обещал. Докато замъкът се строи, сградата ще говори сама за себе си. Затова наш гид е мускетарят Стен Леон. Историята на замъка е започнала от една детска мечта, която Георги Тумполов е имал като съвсем малък. Той е четял много приказки и тогава на всички им се е виждало много невъзможно всичко, което той си е мечтал. За това, деца, мечтайте. Мечтата обаче има висока цена. Георги си спомня как цяла година е копал сам езерото, което днес е дом на лебедите му и хиляди рибки. Проектът за огромната постройка начертал също сам, а архитект я пренарисувал в скици, за да получи разрешителни за строителство. Истински гений, или как да го нарека, защото нито е учил архитектура, нито каквото и да било друго, а както виждате е вдигнал един приказен замък. Първите 6 години са вадени камъни от Странджа, изкопавани са и са носени всеки един камък на ръка. Тук няма, така да се каже, гърмяни камъни. Всички камъни са живи и затова е толкова вълшебно и приказно. Георги казва, че прави всеки елемент така, че да издържи през следващите 1000 години. И обратно на усещането за милиони левове инвестиция, ни убеждава, че му излиза сравнително евтино. Материалите са от природата, а за труда плаща едва на няколко строители. Дворцовият комплекс включва още винарска изба, която все още не е готова, и храма Свети Георги. За него има големи планове. Основното достоинство на замъка са неговите приказни градини. Разкажи ни за градините, кой е техният автор? Всички тези градини са дело на жената на рицар Тумпол, тя се казва Златка, и има страхотно усещане за всяко едно растение, къде да го постави, с което ще бъде в хармония. Георги е заръчал на двамата си сина да имат поне по 3-4 деца, защото той и Златка влагат цялата си любов в това място, тъкмо заради наследниците. Изпълнението на желанието му вече е в ход. Георги има 2 внуци. А замъка на кого е? На дядо и на Жарка. От цялата ни разходка на лента съм записала само едно изречение на Георги, което обяснява откъде намира сили да продължава строителството. Ти представяш си да дойдат от Исландия, от Англия, от Щатите, от Франция, откъде ли не хора, и да се присъждат и да кажат, че такова нещо не са предполагали, че може да съществува. Това ми дава кураж да го правя. На раздяла Георги ни обяснява, че всичко, което видяхме, е само 1/10 от проекта, който има в главата си. Не може обаче да ни обещае кога ще завърши замъка, защото всяка сутрин се събужда с нова идея как да го направи още по-величествен.